Ей хора, какво става? Не сме се видели от супер много време и както знаете или може би не знаете, бях в болница. И това беше тежко и заради моето простой в болница да се виждаме толкова късно. Всъщност не е само престой в болница, супер много неща се промениха в живота ми и си взех една почивка от YouTube, която беше около месец и половина. И точно когато исках да се завърна, имах желание да се върна, трябваше да ми направят операция на гърлото, от която се възстановявах 10 дни. Но след операцията в гърлото ми, тъй като както знаете, аз имам проблем с дишането и имам проблем като цяло с пането, тъй като когато спя, аз се събуждам и се задушавам, защото имам прекалено големи сливици и хронично заболяване. И след като ме оперираха, получих възпаление на панкреаса от антибиотиците и от обезболяващите, което беше отвратително, защото 7 дни бях на системи и... Не 7 дни. 4-5 дни бях на системи, но 72 часа бях без храна и без вода в военно-медицинска академия и беше отвратително. И заради този престой в болница съм останал 10 кг по-малко. Не знам дали се забелязва на камера. Казва, че нали, камерата добавя 5-10 кг отгоре. Съм абсолютно сигурен, но влязох в болница 103 кг, в момента съм 93 кг, за 10 дни свалих 10 кг, горе-долу 1 кг на ден. Буквално с излизането ми се чувствах адски слаб, но през това в болницата и това да... Когато бях сам със себе си, си мислех супер много неща. Както знаете, в началото на лято върнах този канал, който е Lil Tabby Vlogs. И започнах да реаплоузвам стари видеа, тъй като просто да прехвърля старите видеа в стария нов канал. И просто си взех една почивка от YouTube като цяло поради факта, че с Виктория в началото на лято тръгнахме се сближаваме още повече и нашата връзка стана все по-толкова, как да го кажа, още по-холсъм, разбирате ли. Това момиче е прекрасно, обичам я, вече сме почти 2 години заедно и просто прекарахме супер много време заедно. И както знаете, откакто изобщо съществува This is Dean или от Tappy God, аз винаги се опитвам да бъда в хайпа на нещата, да заснемам всичко, да си заснемам живота и имам чувство, че го израснах това. Колкото ще трябва да звучи. И дори си чуя дали искам да се връщам в YouTube изобщо и да се прекръстя или като цяло да се сменя името от Lil Tappy God или от каквото и да бъде. Поради факта, че вече съм на 23. Когато започнах моят YouTube канал, бях на 20, рап нещата на 21 и просто сега съм на 23 и имам супер много неща, с които занимавам, с които вие не знаете, но ще ви разкажа може би малко по-натам. И какво искам да кажа с това е, че имам чувство, че това лято, в началото на лято, когато карантината стана една идея по-свободна за Виктория, много време прекарахме заедно, пътувахме насам натам, бяхме на море няколко пъти, прекарахме време един с друг. И след тази една почивка осъзнах, че аз не желая да живея в хайпа, в тренда, в трапа и всички тези среди, в които до сега съм се опитвал да бъда. И честно казано имам чувство, че само съм давал енергия, но не съм получавал обратно. И да, имам готини спомени, но това ме изпиваше отвътре и започнах да ценя може би по-важните неща, които един по-възрастен цени. Това да си малко по-тих, да си малко по-скромен, да прекараш малко повече време с семейство. Майка ми се прибра да живее в България, което е страхотно, тя 5 години живява в Англия и прекарам малко повече време с майка си, което е още по-яко. Прекарам повече време с приятелите си още и много по-малко време на телефона. И тази промяна в моят начин на живота определено ще рефлектира на YouTube, тъй като аз не желая да губя връзка с вас и ми е често казвам много време обикалях в хола, както знаете, обикалям винаги в хола и се чуех как да започна това видео, как да кажа за тази промяна, която искам да направя, как изобщо да го покажа. И просто взех камерата и започнах да говоря, както в момента правя. Това, което искам да ви кажа, че няма да има някаква генерална промяна. Просто може би или в момента още се възстановявам от операцията и нямам сила, но имам чувство, че израснах това цялото викане в канала ми и в моят начин на живот. Това цялото експресивно мислене, насам натам, разхвърляно ходене в кръгче, докато говоря, псуване и да съм странен. Това, което искам да ви кажа, бойс, е, че се чувствам много по-щастлив с себе си и с живота си и това, което искам, ако ще качвам в този YouTube канал ever повече, е да бъда този wholesome guy, който всъщност съм в истинския живот, а не този hype trap Lil Tappy. По-скоро съм по-Деян Иванов, не толкова This is Dean, нито Lil Tappy God. Сега не мога да се прекръстя поради факт, че всичките ми социални медии са Lil Tappy God. Вероятно ще стане Lil Tappy, Lil Tappy е яко брат. Но това, което искам да ви кажа, какво да очаквате от моят канал за бъдеще или като всички тези неща, които исках да направя това видео като интро на един влог, който сега ще снимам с Виктория, ще направим тортили, ще имаме много готина вечеря заедно, но мисля, че това ще бъде отделно видео. Дължа ви обяснение защо казах старите си видеа, поради факта, че исках просто да прехвърля старите неща
в новия канал, в новият стар канал. И да разграничат малко музиката от влогърстването и тези неща. Но аз като цяло в момента не съм заинтересован да, в това да правя музика, поради факта, че просто нямам време за това и просто нямам енергия. Концентрирал съм се върху други неща. Дали се завръщам в YouTube, ще качвам когато ми се качва. Какво ще качвам? И влогове, и игри, и каквото ми се прави. Някакви глупости. Но може би не това, което е било преди. Не е то целия хайп. Сеща се, брат. Просто имам чувство, че израснам. Не знам. Не мога да ви дам обяснение, разбирате ли. И често казвам, не мисля, че има нужда от обяснение. Искам просто ви кажа, че докато бях в болница, вие бяхте до мен и тогава си казах, че аз не искам да се отказвам от тази връзка с вас, която имам, поради факт, че вие накарахте престоят ми в болницата, както и родителите ми и Виктория, да бъде 10 пъти по-приятен. Супер! Значи аз не мога да повярвам, че стотици хора ми писаха да ме проверят дали съм жив, дали съм добре, какво ми има, дали ще се справя. Много хора ми пожелаха просто щастие и това да се справя беше страхотно. Искам да ви благодаря супер много. Искам да ви кажа, че вие заслужавате повече и от мен. Вие заслужавате повече от това, което аз съм ви давал до сега. Вие заслужавате доста по-голямо качество на нещата. Вие заслужавате един доста по-нормален контент креатор. И може би много неща ми се случиха в живота, които да ме доведат до това, което съм в момента. И някои добри, някои не толкова добри. Просто в течение на обстоятелствата искам да се отделя от това, което бях преди и да ви покажа една част, която може би само Виктория вижда от мен и може би моето семейство на много по-холсъм, you know boys, холсъм дин, така да го кажа. Така че това видео ще го кача, дори не съм сигурен дали ще го едитна, да ще го едитна малко, за да махна ата и ята. Искам само да ви кажа, че обичам всеки един от вас и няма да се откажа никога от вас, хора, момчета, boys, и няма да се откажа от връзката ми с моите зрители, приятели, фенове и you know, хората, които са от друга страна на екрана, защото ти, човек, който гледа това видео, ти си отделял време за мен, аз съм отделял време за те преди и ти си бил там, когато аз съм бил и млад. И преди 3 години, преди 2 години, преди 1 година. Видял си в толкова много светлини и от бая време не съм се показал в различна светлина в моите видеа. И да, почвам, имам много сладка шапка, която е love sign-а. Това е знак за любов, което е много яко. Anyway, това е краят на това видео. Просто да направя едно видео, което обобщава какво се случи, защо ме нямаше, къде изчезнах, какво ще се случва и какво може да виждате вие от мен. Това, което може, нали, това, което искам да кажа със сигурност, това, което може да виждате вие от мен, е един wholesome quality content, който искам аз да качвам под формата на игри, влогове и не само. И да, ще съм доста по-активен в YouTube, отколкото бях преди, но не мога да обещая, че ще качвам всяка седмица. В смисъл, че ще се върна и ще го правя от любов, за любов, а не колкото да бъда активен и да знаете как е. Това беше видеото за деня. Впрочем, богат Берен ми подари тази шапка, която е доста сладичка. Това не е платено. Това не е платено, by the way. Ей, съм да ви кажа, че тези шапки излизат днеска в 8, но днеска е събота. Май, днеска е събота. След час и половина, защото аз не съм сигурен кога ще кача това видео, след час и половина тези шапки излизат в сайта на Богат Беден и той не знае, че промотирам тези шапки, защото не ми се налага, но той ми е помагал на мен, когато аз съм имал нужда, така че хора, ако искате да подкрепите мен и Богат Беден и да си вземете една много сладка шапка с Love Sign, има някакви лимитирани бройки в сайта на Богат Беден, който е най-отгоре на това видео. Използвайте код LILTAPI 10 за 10% намаление, защото е хубаво да спестяте пари, защото парите, особено в криза, ги няма. Anyway, благодаря ви, че бяхте тук. Аз съм отслабнал Дин. И отивам да снимам вероятно влог с Виктория. Благодаря ви, че бяхте с мен, докато бях в болница. Това означава много за мен. Аз най-много съм се впил в лицето. Отслабнал съм в лицето. Но искам да ви се похваля. Както ми махнаха сливиците, с Виктория спим на едно легло, без тя да ме събужда по 10 пъти да спра да хъркам, което е страхотно. Най-накрая с това момиче имаме най-нормална връзка, защото 2 години сме заедно и сме спали заедно на едно легло, смисъл от нощно време, по-малко от 50 пъти. Let that sink in, защото Деян имаше проблеми с дишането, но си направих операция на носа, за да спра да хъркам, направих си операция на гърлото, за да спра да хъркам. Най-накрая всички сме щастливи. Благодаря ви, че бяхте тук и слушахте моето изповедание в YouTube. Това означава много за мен. Ще се видим отново скоро. Кога? Не съм сигурен. Може и да бъде скоро, може и да не е скоро. Who the fuck knows? Обичам ви всички.